chemtrails. С това има известна теорията, според която следите, оставени от самолетите в небето, са отровни. Някои вярват, че целта е да се влияе на времето. Други пък са на мнение, че по този начин се разпръскват химикали, предизвикващи различни болести или безплодие, а трети са убедени, че въпросните вещества са средство за мозъчен контрол. Някои самолети оставят следи, а други не. А подобни ивици могат да бъдат забелязани дори и когато в небето няма нито един облак. През 1996 година американските военновъздушни сили публикуват доклад, посветен на начините, по които може да влияе на климатичните условия. В резултат, през следващите няколко години много хора започват да твърдят, че военните изсипват мистериозни субстанции с помощта на самолети върху различни райони на САЩ. През 2000-та година американските власти публикуват становище, в което оборват конспиративната теория, но много хора виждат в документа единствено опит да се прикрие истината. Учените заклеймяват chemtrails като абсолютна измислица и обясняват следите, които самолетите оставят, като заледени облаци. При определени метеорологични условия въздухът на голяма надморска височина е недостатъчно влажен, за да се образуват облаци. Ако обаче през това място премине самолет, той отделял водни пари и отработени газове, в резултат на което се образували малки капчици. При температура от минус 50 градуса по Целзий тези капки замръзвали бързо и ставали видими като облаци. Ако нямало вятър, те можели да останат непроменени с часове. Най-важното, което всеки трябвало да знае, е, че няма следи от отровни вещества, отбелязват учените. С темата активно се занимава Германското министерство на екологията, което непрекъснато изследва качеството на въздуха. Експертите ежедневно получават данни от измервателна станция, разположена на най-високия връх в Германия, Цугшпице. Тя регистрира всякакви видове замърсители и парникови газове. Според много от занимаващите се с chemtrails, обаче, въпросните следи всъщност са доказателство за извършвани опити за контрол на времето. Истината е, че идеята за използването на климатичните условия като оръжие не е чак толкова налудничава. Пример за това е така наречената операция Попай, извършена от американската армия по време на войната във Виетнам. И до днес тя е обект на много противоречия. Предполага се, че целта е била да се предизвикат валежи и да се удължи сезона на мусоните в района на Хо Ши Мин, за да се затруднят военните доставки, дъждовете правили пътищата много кални и трудно проходими и да се предизвикат свлачища. Операцията била проведена над Тайланд, Камбоджа, Лаос и Виетнам с разрешението на ЦРУ и тогавашния държавен секретар Хенри Кисинджър. Американският министър на отбраната Мелвин Леард на свой ред не бил информиран за операция Попай. Пред Конгреса той категорично отрекал твърденията, че съществува програма, имаща за цел да се влияе върху климатичните условия и те да се използват като оръжие. Данните, достигнали до широката общественост, показват, че операцията продължила в периода 1967 до 1972 година под надслова «Правете кал, а не война». Всеки ден от началото на март до края на ноември, това е продължителността на мусонния сезон, от военна база в Тайланд излитали по няколко самолета, които вземали участие в опитите да се създадат облаци и да се предизвикат по-продължителни и обилни валежи. Операция Попай официално приключила на 5 юли 1972 година. Не е ясно дали тя е била успешна и дали наистина е оказала някакъв ефект върху времето във Виетнам.
За провеждането й пръв съобщава репортерът Джак Андерсън, а на 3 юли 1972 година статия за операцията е публикувана във вестник New York Times. Трябва да се отбележи, че преди това за Попай се споменава и в документи на Пентагона. Само 2 дни по-късно тя приключва. Медиите настояват да бъде разкрита повече информация, а на 11 юли 1973 година Сенатът приема резолюция, забраняваща използването на климатичните условия като оръжие. Сходна международна конвенция е сключена през 1977 година в Женева и влиза в сила година по-късно. По-настоящем общо 78 държави, сред които и България, са подписали споразумението. В интерес на истината, опитите за така наречената модификация на климата имат богата история. Още през 1902 година американецът Чарлз Хатфилд създал смес от 23 компонента, с която твърдял, че може да предизвиква дъжд. През 1915 година той получил поръчка от Сан-Диего. Градът страдал от тежка суша, но след намесата на Хатфилд там се излял порой, който нанесъл щети в размер на 3 милиона и половина долара. В резултат срещу него било заведено дело. Съдът обаче решил, че Хатфилд е невинен, тъй като човек няма как да влияе на времето, а поройният дъжд, излял се над Сан-Диего, е просто съвпадение. Около век по-късно, по време на Олимпиадата в Пекин през 2008 година, китайските власти пък използваха сложна система от сателити, радари, самолети и други инструменти, за да повлияят на времето. Целта беше да не вали над Олимпийския стадион. Използвани бяха сребърен юдит, той предизвиква валежи и с негова помощ често се предотвратяват градушки, и сух лед. А в близките до стадиона облаци бяха инжектирани химикали, забавящи падането на дъжд. Опитите за модификация на времето продължават и днес. Учените твърдят, че целта им е да се предотвратят опасни бури или да предизвикат валежи в райони, страдащи от липса на вода, а не да изсипват отровни вещества върху нас. Но какво би им попречило с безконечните възможности на съвременната техника те да завършат пъкленото дело на своите предшественици?